време беше балона да започне да изпуска въздух от някъде. Почти всяка валута се срина с 30 до 50% през последните 30 дни. Какво стана с това, че биткоин ще стане $100,000? Дори някои твърдяха, че ще стане $500 000 до края на 2021 година. А сега? Няма как да се чувстваме добре, докато целият пазар върви надолу и не е лесно да оставяме позициите си отворени, но беше време всичко да се срине. Не веднъж или два казах в своите видеа, че криптовалутите, особено тези, които нямат стойност, ще започнат да слизат надолу. Усещам, че всички са оплашени и това ги кара да излизат, да затварят позициите си, респективно пазара слиза още надолу. Както знаете, инвестирам 20% от всичко, което печеля от онлайн търговията в криптовалута от доста време насам и въпреки, че загубих доста пари от Wonderland, а може би все още не съм, защото така и не съм затворил своята позиция, ще ви споделя какво правя, за да печеля пари, дори и когато пазара слиза надолу. Това видео е спонсорирано от subscribe бутона и бутона палец нагоре, така че не пропускайте да се абонирате за канала. Напишете също така какви видеа искате да създам като съдържание и да ги публикувам специално за вас в канала през 2022 година. Не случайно Ethereum също губи голяма част от позициите си на пазара. Дори не искам да пипам този протокол от доста време насам, тъй като цената на газа стана толкова висока, че не ми се струва рентабилна основната функция на Ethereum. Тъй като цената е много висока, други валути започнаха да заемат своето място и да изместват тези, на които газа започна да става все по-скъп и по-скъп. Нали това беше основната идея на криптовалутата, да имаме ефтини транзакции. Мисля, че основната идея за да се изгубва и замислете се през последната година колко от проектите започнаха да имат реална реализация. А през последните 6 месеца, нека заедно погледнем графиките на моя компютър и да дискутираме какво всъщност сри на пазара надолу и как можем да изкараме пари от това, че пазара върви надолу. Все пак едно малко успокоение, че всичко върви надолу. Не само криптовалутата, а и акциите вървят надолу, фондовата борса върви надолу и време беше балона да започне да изпуска въздух от някъде. Нека отидем на моя компютър сега. Знам, че е банално, но ще започна с българският криптоканал и Пламен Андонов, който много пъти ме нападна в своите видеа, показвайки колко незапознат съм и как едва ли не хората не могат да се ориентират правилно, защото биткоин ще стане много високо като цена, много скъп. И виждаме тук нов връх, $65,000. Тук има доста гости, които също говорят за криптовалути. Край на булмаркета, декември, може би да, може би не. Тук говорим за това, че криптовалутите ще станат на цена от 0. Интересно е, че доста от нещата се противоречат, защото, както вече казах неведнъж, никой не може да предскаже движението на пазара. Това няма как да се случи. Така че инвестирайте разумно, на ваша отговорност. Това, което записвам днес, не е финансов съвет, това е просто моят начин да тълкувам криптовалутата. Нека погледнем какво се случва за последните 30 дни. Solana 50% надолу, Terra 50% надолу, Bitcoin 22%, Ethereum 35% почти. Както виждаме, по-голямата част от криптовалутите, чартовите са червени, но няма да изпадам в подробности и да обяснявам защо според мен това се случва. Очевидно е, че влизаме в bear market, ако не сме и влезли вече доста сериозно. Ethereum буквално слезе надолу, той загубва позиции от началото на 2021 година. Голяма част от Ethereum холдерите малко по малко се преместват към други алтернативи. Соланата и Cardano също са доста надолу. И съм ви подготвил тук малко информация от борсата като цяло. Също е надолу. Wonderland падна от $9500 на $300 от ноември месец до сега, което изключително неприятно, поне за мен, тъй като аз вярвах в този проект. Да, беше моето билече от лотарията, но просто за момента върви доста зле, като всяка друга валута. Това, което искам обаче да ви споделя и причината да създам това видео всъщност е токена Time
е паднал с 64% за последната седмица, но има нови трендове, които движат нагоре и изтласкват част от новите валути. Може би видяхте тази информация, но ще ви я споделя. Майкъл Пейтрин, който е един от създателите на Wonderland, всъщност е сменял самоличността си много пъти, може би това сред на цената. И това е една статия в Bloomberg, която разказва именно за това. Най-вероятно е завлякал системата с доста милиони. Това е сайта за американския дълг, който можете да видите как се увеличава. Нормално е случките в Русия през последните седмици и това, което говори Феда, да повлияе на цената на криптовалутите, на акциите, изобщо на цялата система, тъй като от Феда дори съобщиха, че нямало инфлация и хората, които се намират на борсата с отворени позиции, затвориха позициите и именно това повлече цените надолу. Но аз ще ви кажа сега как печеля пари от това, че целият пазар слиза надолу. Отново съм аз. Може би забелязвате, че каналът вече има бутон Join. Ако желаете да ме подкрепите или да подкрепите Академията, можете да се присъедините от тук в YouTube или от страницата на Академията от нула до успех, като в замяна ще получите достъп до допълнителни материали, които ще ви научат на повече за това как да печелите пари онлайн. Ако оценявате това, което правя, можете да харесате видеото или да се абонирате за канала. По този начин ще ми помогнете да достигна до максимално много хора, които желаят да работят и печелят пари онлайн. Как печеля пари от това, че целият пазар слиза надолу, но преди това искам да ви напомня да се абонирате за канала, да ударите един палец, да напишете един коментар и да гледате следващите ми английски видеа, които вече ще имате субтитри на български език в канала Бизнес Витан. Тези видеа съвсем скоро, които качвам, ще имат и giveaway на стойност $100, така че не ги пропускайте, можете да участвате и да спечелите $100. Само срещу коментар ще видите във видеята, които все пак записвам на английски език. Там има малка гледаемост, така че шанса да получите наградата е доста голям. Нека сега да погледнем нещо много важно. Хората обикновено се фокусират тук. Фокусират се в валутите, които са на първи позиции. Това се случва много често на пазара. Винаги фокуса е върху първите 10, първите 50, какво става с Polkadot, с Dogecoin, с Terra, с Solana и така нататък. Рядко се сещат, че има и валути, които благодарение на това, че пазара в момента се изтегля, си покачват стойността. USDC спрямо Phantom, да речем, тъй като USD знаем, че е фиксирана $1. Това е графиката за 24 часа. Виждаме за какво става дума като обем. И благодарение на ликвидността, която се покачва, можем да достигнем до няколко стотин процента на месец печалба. Има много валути, за които аз не искам да давам конкретика, тъй като не искам да поемам отговорност върху вашите инвестиции, които покачват цената си с няколко стотин, а дори няколко хиляди процента през последния месец, благодарение на това, че според много от инвеститорите bear маркета вече е факт и те излизат от пазара. Тази голяма маса пари, които излизат от пазара, всъщност покачват цената на валутите, които ви показвам в момента. Да, те не са често срещани, голяма част от тях не можем да открием в CoinMarketCap, именно затова съм отворил и SpookySwap, но можете да влезете, можете да се регистрирате, можете да използвате MetaMask, за да се логнете и да инвестирате в валути, които мислите, че ще покачат още стойността си. Гарантирам, че някои от тези валути ще продължат да покачват стойността си. Напишете вашите сегашни, скорошни инвестиции като коментар в това видео. Ако желаете да запиша видеа на определена интересна за вас тема, сега е момента да го напишете в коментарите. Ще прочета, ще отговоря на всички и ще запиша видеа на теми, които ви интересуват. Благодаря ви и до скоро!